Здравейте, скъпи приятели! Моето присъствие тук и сега подсказва, че е време за песни за душата. Предаването за стари и нови градски песни. Радвам се, че днес имаме възможност да ви поздравя от малкият екран и да ви приветствам с добре дошли в света на лириката, музиката и любовта. От този брой на предаването започва премиерното излъчване на най-новите ни видеозаписи от двата фестивала от музикални празници Еврофолк. 15-тият международен фестивал Еврофолк Черно море град Китен и 10-тият европейски шампионат по фолклор Еврофолк, провеждан ежегодно в Несебър, Поморие и Свети Влас. Сега в една минута ще ви представя участниците, избрани точно за този брой на нашето предаване днес. Първи днес в Песни за душата ще слушаме вокална група Вдъхновение към Народно читалище Отец Паисий 1905 град Полски Тръмбеж. След това очаквайте и изпълненията на вокална група Славея към Народно читалище Отец Паисий 1933 град Габрово. В края на предаването ще ви зарадваме с два от най-новите видеоклипове на квартет Ноктюрно към община Дупница, град Дупница. Първите песни, с които ще започнем днес, са от сцената на 15-тият международен фестивал Еврофолк Черно море град Китен. Фестивалът се проведе през втората половина на юни и предизвика небивал интерес в Черноморския град. Пред публика и жури над 50 творчески състава изнесоха великолепни програми. Един от тези състави беше група Вдъхновение от град Полски Тръмбеж. Художествен ръководител на състава е господин Петър Петров. Вижте и чуйте сега песните на Вдъхновение и почерпете вдъхновение от тях. Сърцата отново се сяха.
че няма да свършва, ще бъде добро, покарат сърцата ми рая. Че няма да свършва, ще бъде добро, покарат сърцата ми рая. Аз се казвам Мария Танасова и съм член на вокална група Вдъхновение. Представляваме град Полски Тръмбеш, който се намира в централна северна България, на левия бряг на река Янтра. Групата е създадена през 2013 година. Миналата година чествахме 5 годишен юбилей. Участваме активно в живота на общината. Участваме също и в фестивалите на страната. Имаме много награди, първи, втори и трети. С какъв репертуар се представихте тук? Конкретно кои заглавия изпълни състава? Ние изпълнихме 3 песни. Първата песен беше Танго на вечната любов, втората беше Пролетен валс и третата е Лунна нощ, които са... не са много изпълнявани песни, които... Стремим се да изпълняваме такъв репертуар, който не е много пят. И да го въздъхновяваме един вид. Thank you.
мечтите си ми ти. О, ангел мой, спи, люби ми, спи, мечтите си ми ти. След това участие на вокална група Вдъхновение в Песни за душата, сега нека да насочим вниманието си към изявата на следващите ни участници. Те са от вокална група Славея от град Габрово. Художествен ръководител на състава е госпожа Лиляна Илиева. Ще чуем две много красиви песни. Ех, море и В твоите обятия. Изпълненията са от програмата на 10-ят Европейски шампионат по фолклор Еврофолк, а сцената е в град Поморие. Морето плискаше вълни, по брега разхождах се, когато на кея съзрях сама жена. Ех, море, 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 много тайни знаеш ти, много срещи, разлъки крият твоите вълни. Ех, море, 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 много тайни знаеш ти, много срещи, разлъки крият твоите вълни. Ех, море, море, кажи, болката да споделим, да я разделим по-равно, да по-малко да боли. Ех, море, море, кажи, болката да споделим, да я разделим равно, да по-малко да боли. И песен за душата. Thank you.
te pas podari. Uvi kad sam preminal, eto već godina, na prazno vas te čakam, da se zavrneš ti. Uvi kad sam preminal, eto već godina, na prazno vas te čakam, da se zavrneš ti. A sam tuk na sveta, za da svirja i peja, našte bedni srca, našte bedni srca, čustvata ni razdeliha. A sam tuk na sveta, a sam tuk na sveta, za da svirja i peja, našte bedni srca, našte bedni srca, čustvata ni razdeliha. Uvi kad sam preminal, eto već godina, na prazno vas te čakam, da se zavrneš ti. Uvi kad sam preminal, eto već godina, na prazno vas te čakam, da se zavrneš ti. Минаваме към песните на следващите ни участници за днес. За разлика от група Славея и група Вдъхновение, които слушахме до тук в предаването, този състав е сред най-често излъчваните от нас от поне 15 години. Познавате ги много, много добре. Дамите и господата от Ноктюрно, град Дупница. Мій роден край,
вече радост няма. Убито рано съзна Маргари, спомнят и дни чрезвамо, вече дари. Няма вече радост няма, убито рано съзна Маргари, спомнят и дни чрезвамо. Обърни се, мой изгубен бял. Врете тихо по полето, трепкат хиляди звездици. Обърни се, мой изгубен бял. Но настъпи час за раздяла и навеки изчезват нашите мечти. Колко тежко е душите наши, изчезват нашите мечти. Колко тежко е в душите наши, що сме сами. Но изчезват веч мечтите, колко тежко е в душите. Обърни се, мой изгубен бял. Но изчезват веч мечтите, колко тежко е в душите. Обърни се, мой изгубен бял. И песен за душата. Yeah.
Песните на формация Ноктюрно бяха последните за днес, приятели. Имам още много песни за излъчване, затова ви приканвам да бъдете с нас и следващата, и последващата, и още последващата седмица, когато ще звучат още много песни за душата. Сега от душа ви пожелавам здраве и хубави дни. Довиждане! Ты не приспишь, ты не отдашь.